помага. Да, в някои отношения помага, защото все пак получаваш малко повече подкрепа от публиката, но мисля, че специално финалистките са вече на такова високо ниво и такава гимнастика играят, че и без да им помага музиката си получават одобрението на публиката. 23.300 оценката на Линоя Шрам. За своето изпълнение се подготвя Александра Джорджо Колезе, Италия. Финали за представителката на Италия. Умно изиграване. Може ли така да бъде определено? Да, без никакви груби грешки. На последния риск, според мен, имаше лека неточност, нещо си спести. И с една от трудностите с пируета на Фуете имаше също така колебания. Съответно, трудността ще бъде зачетена, но все пак ще има наказание в технически грешки за изпълнение. Александра е една много интересна състезателка, едва 18 годишна и вероятно би могла да участва и на втори олимпийски цикъл, но със сигурност амбициите са и за квота, и за Токио до година. Аз познавам много лично Алекс, още 12 годишна и още тогава бях убедена, че предстои много голямо бъдеще, тъй като е изключително мотивиран състезател, много е работлива и общо взето тя също се отличава, има със свой характерен стил, което мисля, че е само в нейна полза. Много се радвам за нейното развитие и за това, че успя да стигне до тук. Аз лично да смятам, че без проблем може да издържи още един олимпийски цикъл. Надявам се да няма и тя някакви проблеми, за да успя се класира и за Токио. В доста добра форма. Тя изгря, може да се каже, миналата година по време на световното първенство тук в София, спечели бронз на топка, както и в отборното класиране. Да видим дали ще успее сега да намери място в призовата тройка. Второ място във временното подреждане с 21 и 9.